И здравейте всички ви боксери, ютубъри, аз съм Gameplay Dona Gamer. И днес правя моят... Това е четвърти епизод на моето оцеляване, Crazy Survival. И днес какво мисля да направя? Както виждате, отново съм с стария скин, който сложих вчера. По-точно предния епизод. Снимам веднага след третия епизод. Четвърти, но сигурно няма да бъде качен веднага. И събирам семена за градинката ми, която мисля да направя по-големичка. Макар че доста семена събрах. Да се въртя като някакъв приял тук. Какво може да направим? 7. Добре. 9, 3, 4, 5. Така. Добре. Нали съм пич, ще разрасна градината и ще направя още по-голяма. Нека да има повече неща. Повече семена ще посия, за да има повече храна и така нататък. Дори му остана само още едничко. Така ми се направи така. И да ми падне само още един сид. Ето го и него. Виждате, вече е порасват стенята. И да. Какво да направим сега? Мисля да се направя една... Или направо да се оставя тук. Айра, на който намерих предния епизод. Сега да ходя на лов, но някакси се отказах. Имам храна за сега. Малко е, но ми е достатъчно според мен. А тук някъде трябва да си... престоя една мина. Аз вече съм я престроил, като гледам. Добре се справям. Що е, че не се вижда нищо. А това, което ще направя, ще похабя кирката. Ще се събера малко кабълстон. Имам ли друга? Имам една дървена, която и ние ще похабя. С нея доста бавно се работи. Тъй като имам идея какво ще
направя сега. Събрах ли добре? Рано ми да стигне. Това за целта. Този таван сега ще го разпадна. Ще се го направя от камък. Защото съм пич. И искам да ми е по-яко. Ще съберем целия дърт. И направо как ще го направим. Ето така. Доста красиво и естетично изглежда. Оба. И мога да се го украся с още един дизайн. В смисъл още едно допълнение. Ще видите. И сега ще го покажа. Може би нещо такова. Добре се получи, макар ето това нещо тук. Ако пробвам нещо. Не, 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 така ще го оставя. Другото, което мисля да поправя, това перваса. Или там както. Дразни ми като дърт. Ето така. Най-добре е да си от кабълстон. Сам пода ми от Elden Planks. Нали е така от береза бяло дърво. Вече довършителните неща. Ето така, доста добре се получи каштурката. Добре, това беше от мен геймплей Дона Геймър. Спирам да снимам, тъй като нямам повече. Няма много време за снимане. Добре, това беше от мен. Ето това, което направих. Малък апгрейд на къщурката и направих една градинка. Добре, това беше от мен. Да не ме харесал клипа. Чао!